много трудно. Зимата направихме два трансфера на свободни футболисти, Марти Петков и Боби Цонев от Левски. И то беше по молба на Мари, защото трябваше да им облегчим бюджета. И тогава, нали, бяха едно така хамалогия да може, нали, евала на Мари, че и цялото ръководство на Левски, че намериха баланс в това да, нали, да си направят отбора и да си направят бюджета. Оцеляха, виждаме, че успешен модела, който правят. Дано всички да заимстват и дано да не обикалят и да не гледат големите отбори, да се учат от тях, да видят как се прави наистина един продукт. Защото реално Левски в момента не предоставя продукт. Върнаха се хората на стадиона. Тези хора, които са на стадиона, задължават играчите да играят качествено и динамичен футбол и да се раздават не на 100, на 120% и колко да бъдат повече. Как се намират играчи му? Мари е бил 5 години тренер на Астана. Нали, не знам дали знаете какво представлява Астана, нали, като това е футболен грант. Наистина е грант, не говоря за най-големите отбори, но за нас Астана е един голям отбор с един голям бюджет. И там се предлагат много футболисти. Мари има много контакти с много качествени менеджери. И това е смисъл, много работа, това са денонощна работа, нали? Всеки може да ги намери, но това е голямо гледане, голямо обикаляне и в крайна сметка има нюх. Сега извинете, много за мен е Наско Сираков в България е най-разбитащия човек от футбол. Това е мое мнение, нали? Не искам да ангажирам никой. Което значи, че окото, което разбират, виждат и се получава при тях. Ако всички го правим това нещо, нали? Представете си всички мачове да се играят по 5000 човека, да не са 10. Нали, ще получаваме коренно различен продукт. Вие ще имате достатъчно повече работа и ще има достатъчно повече рекламодатели. Левски показаха изключителни игри последните няколко месеца, докато ЦСКА имаха деградация на представянето си, смяна на треньор и... Но когато се играе такова дерби, то е винаги непредсказуемо. И годините са го показали. Така че лично аз не бих се ангажирал с някаква крайна прогноза. Левски ще победи, ЦСКА ще победи. Въпросът е на края на матча всички да са здрави и всички да си отидат по домовете и поживо по здраво. Това е най-важно, да няма ексцесии на стадиона, защото стадиона са пръсне. Лично на мен са ми се обаждали толкова много разберете. За първото отново е припълнен стадион до тук. Това е добър атестат. Точно за това, защото ти искаш да закараш детето на матча, да усети атмосферата, защото това е. Там се запалва изкрата на фена. Караш го като 5-10 минути, 35-40 хиляди души на стадиона, това не съм друго. Дали ще има продукция? Аз мисля, че основната продукция ще бъде по трибуните. Друго, дано да няма напрежение, но мисля, че Левски се справиха с напрежението и влизат в матча с една идея по-добра настройка. Много съм говорил, че това, че особено в последно време играят пред пълни трибуни, ще им помогне, защото са свикнали вече. Има ли нещо, който като на армията парят по 120 човека? Трябва да знаете, че Мари Стоилов ще ме извиняват всичките на български. Мари Стоилов е много класен на всички други български треньори. Да ви кажа защо. Защото той поглежда отбора и къщата при всички призми. Тоест той я поглежда като ръководител, той я поглежда като фен, той я поглежда като състезател и си нарежда къщичката. Така се казва. И в един момент, нали, ако всички треньори в България го погледнат по този начин, а не само дай да взема и да си гледам спорт техническата част, няма да се получи този продукт. Те трябва да се взаимстват това нещо. Стойчо беше близо, там срещна, нямаше симбиоза и енергия с президента. Докато Мари има пълната подкрепа и си извоива сам пълната подкрепа на публиката. И Левски, освен че са подготвени в момента много добре физически и тактически, не знам дали забелязвате, те са много добре подготвени ментално. Тоест, те излизат срещу Лудогорец и показват характер, игра, хъс. Извинявай много, да се знам, че си от другия... Не, защо ми се знам, защото сега... Много ми е неприятно, казвам ти. Лудогорец, ЦСКА играят по двама българи. Вярвай ми, късане с сърцето, няколко пъти пускат някакви постове. И не ги гледам вече. Аз си какво да кажа по темата. И да ти кажа, ако аз децо... Това, което кажа за Мари Стоилов, съм на 100% сега с тебе. Ако аз децо работя в футбол, си изключвам телевизора, представям си какво става с човек, където цял ден е... Блъскал за вода, примерно. Блъскал, ридял, тухли и какво се случва. Защото... Каза, е многоточие, мамата е...